И здравейте, здравейте, хора! Както виждате, днес ще гледаме смешни клипове и ще реагираме. Значи, ако не се засмея, не съм от тази планета. Ако се засмея, съм от тази планета. Еми, нека да започваме. Are you guys ready? Set, go! They can run over each other. Добре. Все още не е толкова зле. Главата. Добре. Майко мила, тази колко е просто. Видяхте ли, детето се пробърна? По-скоро човека се пробърна. А пък другата страна там. Кучето после дойде. Та се. О, мотлата. Та ще се забуда. Това няма да ме разсмее. О, ама тази котката. О! Това ще го жули. Пси се го бутне, ама тя падна. О! Yes, there is. This is gonna sink. Oh my god! Oh my! Oh no! Тия тежки. Брат, ти се задържа. Падна. Вау. Не знам защо. На такива гадни неща се присмивам. Да, се подпали. О, не, сега ще падне. Сега ще падне. Това го очаквам. Няма да се смея. О, боже мой. Сега ще ги шибне. О, боже. Защото... Да, падна. Good life. О, да, детето си. Не знам защо така се смея на такива неща. Скочи и почна кара без ръце. Това не е нормално. Ти тъпли си. Не, ще падне. You tried to walk and you couldn't Сега ще do it. падне това. Какво е това? Сетих се да правя. Oh my god! Set, go! Thinking he's not gonna do anything. Ха-ха, това охрастите отиде. Ако гледай дървото, бе. Goodbye, Jaws. Hi, Jaws. I can't get in there. Сега трябва да падне с рибата. Dump him, quick. Ой, такова и казах. Oh my god. Oh my god. Дай, я настъпи. Go quick! Alyssa! Go quick! Go quick, run! Пази се! О, детето, главата му. Извинете, че днеска няма да има стрим, просто... Това е супер. Извинете, че днеска няма да има стрим, защото апаратът, който ми дава интернет, го няма и утре. Той е на гарата. Keep paddling. Града Космет. Как така? Oh, she about that. Careful, baby. Don't hurt yourself. Well, you've swum 3 times Няма on я that, издължи. so... Ето. Oh, that's what I was thinking. That's what I was thinking. Dang it. Сега ще го удара по тиквата.
О, не. Аз си мисля, че на оня там, където е с бухалката, по то с камерата. О! Така, хубаво. О, главата. Да, хубаво танцува. Докато не дойде това време за падане. Okay, Lauren. Какъв? Сега ще се пробвам. Друж? Спирачки? Oh, you okay? Потрепаса. That's one way to go in. Кой ще падне? Бащата? Това съм го гледал. Don't hit me. Това ще е само 8 минути. Kidding me? Не ще снимам 2 клипа. Сигурно. Няма някоя игра смятам. I'm good. Okay. Това не е смешно. Ау, не, това съм го гледал. Сега ще падна. Leanne! Oh my god! Не. Закова се. Yeah. О! Остана прибъл. Това не може да се пише. Много ясно, че детето ви се пребърва. Kirsty. Trying to ride Natalie's bike. Това е снимано със същото нещо, което и аз снимам. She flips backwards on her head. Същото положение. Сега ще удари главата. Сигурно. Не, ще завъртя се и го удари после. Ще се шибна в колата, няма какво прави. О, за това. Това не... О, извинете, пичове, просто до тук ще приключвам. Не видях, че това видео е толкова време и си очаквам нещо продължение. То, ще потърсим продължението, пък да не видим. Не, няма. И до тук ще приключвам, пичове. После може пак да снимам, за да си наваксам, от когато не съм снимал. И това ще бъде всичко от мен. Бай-бай.